Появата под надслов Коледна трапеза на Обединена Европа се организира за пета поредна година. На нея се представят традиционни български блюда и коледни сладки на всяка от 28-те страни членки на Европейския съюз. Те се приготвят от ученици на професионалната гимназия по облекло и хранене Райна Княгиня, Стара Загора. Концерти изнесоха солисти, хор и оркестър, както и балетът на Държавната опера в Стара Загора. В програмата му бяха включени коледни песни и мюзикали. Входът за събитието без покани, а освен чрез тях средствата бяха набрани от благотворителен търг на кулинарни специалитети и колекционерски вина, както и чрез традиционната за тази проява томбола. По време на благотворителната вечер бяха връчени традиционните награди, предоставени от различни клубове. Наградата на Ротари клуб Стара Загора получи Георги Найденов, ученик от 12-ти клас на професионалната гимназия по електротехника Георги Раковски, за високи постижения в областта на историята и археологията и за принос в популяризирането на историческото наследство на Стара Загора. Клубът на работодателя награди Димитър Любомиров, ученик 12-ти клас в гимназията с преподаване на чужди езици Роман Ролан, за високите му постижения в областта на точните науки и за успешното му участие в регионални и национални състезания и олимпиади. Наградата на граждански клуб Липа спечели Мартин Германов, ученик от природно-математическата гимназия Гео Милев, за високи постижения в областта на математиката и физиката и за участието си в множество регионални и национални математически конкурси и състезания.